Преди това обаче ще говорим за йога. Защо йога е полезна за децата? Ще демонстрираме най-полезните йога практики за мълчуганите. Тук при мен са йога инструкторите на деца. Юлян Ицовски и Нина Косева. Аплодисменти за тях. Здравейте! Как сте? Добре. Радваме се. Първо веднага искам да знам. Мъж и жена ли сте? Гаджета ли сте? Къде се намерихте? Историята е дълга, но не сме женени, но Живеете заедно? Заедно, да. Добре, а с йога от кога се занимавате? Изобщо йога ли ви събра? Всъщност мога да кажа, да, ще оставя Нина да каже първо за себе си няколко думи. Да, йога ни е събра, от няколко години се занимаваме с деца, по-отскоро от година някъде. А с йога от колко години? 8-9 години. Добре, 8-9 години йога, това е чудесно. Обаче, откъде ви хрумна идеята да започнете и с деца да се занимавате? Усещане за призвание в тази посока. А това практика ли е по света? Определено да. Да, а и всъщност човек в един момент разбира, че възрастният човек е малко трудно да бъде променен, докато това, което се случва с детето, след това се отразява, когато то стане възрастен. И всъщност ние можем да променим света, работейки върху децата. Това е много точно го обяснихте, но все пак всички йога инструктори говорят за това, че йога не са просто ни физически упражнения, йога е философия. Как тази философия да стигне до едни малки деца? Какви са днес гостите ни тук? Чрез приказни сюжети, чрез игри. Това е начинът, по който посланията на йога стигат до децата. Стремим се да привлечем интереса на децата, като направим йогата интересна. А тя става интересна, когато образите, които повечето йога асани, а позите в йога се наричат асани, не знам. Ето точно тук виждаме една такава поза. Каква е тя? Кораб, двоен кораб. Двоен кораб се казва това, добре. В смисъл правим и ние тази. Да, показвате им и казвате, вижте колко е хубаво. Това като ни игра някак го правите. По-скоро има малко и контекст. Историята е част от позата е част от някаква история, която, случвайки си историята, ние минаваме през различните пози. Изигравайки позите, ние примерно отиваме в гората. Там виждаме дадено животно. По този начин наистина оживяват позите, които правим. Не са просто много пози, които децата си измислят всъщност. Така че по този начин се стремим да ги оставим и самото им въображение да се развие по този начин. Искаш да кажеш, че йога дори се дообогатява днес в 2011 година от децата. Абсолютно. А кой дава имената на техните нови асани? Самите те ли ги измислят? Така, ето тази поза. Това е типична детска игра в детските градини, която виждам. А горната поза е планина. Долната е кобра. Това е комбинация от кобра, която се намира под планина. Ами може ли да я наричаме вече този асан за двойна игра? Тази асана, извинявайте, женски род. Кобра в планината. Може да това, по което гледаме, че те са страшно гъвкави децата. И може би, като са малки, е много по-лесно да развиват така мускулатурата си, костната си система. Айде да изборяваме защо е полезна йога за деца. Нинче, ще започнеш ли аз? Ти започни. От една страна, това, което виждаме в случая, са физически пози. Но те въздействат върху цялото тяло. Въздействат върху метаболизма, върху ума, въздействат върху емоциите, като ги успокояват, а отделно, когато вкараме приказната история, която се случва, детето отиграва емоциите, които са в него, изигравайки ги по този начин, отделно, както ти каза, фантазията. Защото работи, на много нива се случват неща, не е просто нещо, което се прави, наведи се или направи нещо, което е движение с тялото. Не спираме до тук. Всъщност има много слоеве, върху които оказва влияние. Децата на каква възраст са способни да разберат, че това не е просто гимнастика? Че тук се работи много комплексно с тях в йога? И те няма нужда интелектуално да го разбират това. Просто то се случва. То се случва. Добре, освен за гърба, защото преди малко тази поза... как се казва? Лък, да, а и следващата, която беше с изправена... Кобра. Да, кобра, да. Това е много полезно, мисля, за гърба. Но върху кои други части на тялото е полезно йога за децата? Аз мога да кажа, че тъй като йога не е нещо, което е насочено към една отделна част, тя има комплексно влияние. Но все пак така може да се открои, че огъвкавяваме ставите, заздравяваме мускулите на ръцете и на краката с упражненията, които правим. Влияе върху белите дробове, защото има дихателни упражнения, които са адаптирани за децата, но те си вършат своята роля. Ефекта от тях го има.
Освен, както вие казахте, мускулите на гърба, които са изключително важни за правилната стойка, която пък е важна за здравето на Всичко, краката, човека. стойката, всичко След зависи това. от стойката. Точно така е. А децата днес с тая работа на компютрите, просто те са масово с гръбначни изкривявания. Правили сме предавания тук при нас в жените. Всяко трето дете е с гръбначни изкривявания, дори може би и по-често. Добре, а децата, колко време можете да им задържите вниманието? Защото знаем, днес имаме две групи, с които ще направим демонстрации, тинейджери и по-малки. Колко време може на малката група да задържите вниманието? Най-малките работим около 30 минути. Това е предела. Да. Най-малките имаме предвид Тук няма до такива. около 6 годишници. Да, става до въпрос. толкова. След това 45. около 45 минути. Аз с тинейджерите в часа е около час. Той Те вече повече са на си... час за възрастни. С желание ли идват децата? Абсолютно, макар че те ще могат и да кажат в един момент и те, да, идват Те с трябва да желание. кажат. Това винаги е инициатива на техните родители ли е? Как е? Или сами деца проявяват интерес към йога? Ами много интересно има някой път, защото ние винаги питаме някой като дойде какво ви доведе тук. Има много често случаи, когато родителят не се занимава с йога, детето обаче по някакъв начин разбрало и води родителя си да го доведе на йога. Така че има и такива случаи. И обратното. Но ние настояваме да идват И собствено записват ли желание. се тогава и родителите? Имаме и такива часове, които са с деца и родители и има интереси към това нещо и там, освен че правим йогата, има общуване между детето и родителя. Може да ги сплоти. Абсолютно ги сплотява. Точно. Идеята да изчезне тази граница между родителя, който е винаги получаващия, даващия нарежданията и детето, който винаги изпълнява, а да са малко равноправни в този момент. Да. Преди малко имаше една снимка прекрасна. Точно родител и дете, как правеха йоги. Дори едно бебе до родителя имаше. Когато детето е на крачетата отгоре на родителя. Това е страхотно, защото, вижте, от съвсем малко детето трябва да знае, че може да е сигурно в ръцете, нали, когато е в ръцете на мама. Много ми харесва. Групата на децата, както видяхте, има и една майка. Представя ви Богданка, Тодорова, Габровска и Лиева. Нали? Точно. Богданка, ти от колко години самата ти се занимаваш с йога? От 9-10 години се занимавам. Как заведе твоите деца? Защото ти си тук с твоя син и дъщеря. Как ги заведе на йога? Защо? Ами аз като занимавайки се с йога, установих, че всички хора, които ходят там, освен че са стресирани, имат и някакви физиологични проблеми, дали проблеми с кръста, гръбнак и най-различни ставни и прочие. И движейки се по пътя на йога, установих, че най-хубавият начин за това те да растат толерантни, да могат сами даже да изграждат някой път срещу тежката ситуация, среда, агресия и енергетика, защитна бариера, че това е най-добрият начин, най-толерантния, да. И най-комплексният подход наистина. Ние като майки се разбираме с теб идеално, че имаме голям проблем с концентрацията на децата и с буйността, буйния нрав на момченцата. Може ли да кажем, че йога и в това отношение помага? Да, категорично, но стига да има и детето желание, защото има и стресоосвобождаващи упражнения. Да. А има и едни много приятни с очите, как се движат очите, които подсъзнателно много силно влияят върху концентрацията и фокусирането. Добре, а как ги запали? Ти казваш, много е важно с желание да ходят децата. Айде да запалим сега деца и майки, които ни гледат, да отидат на йога. Ами казва ми, защо не пробваш там? Е толкова приятно. Има едни игри, така хубаво се занимавате. Преди това може да правиш виенско колело едно друго. И другите деца, и общо с самата сфера, атмосферата е много хубава. Понеже имаме и следващ гост, аз предлагам да покажем сега първо малката група, да покажат какво могат. Ставите деца? Заповядайте обаче кой? Вие ще им казвате какво да правят, нали? Това е Дафин, Ива и Лаура. Най-малката е Лаура. Какво ще покажем? Идеята ще покажем няколко упражнения, като ще демонстрираме как изглежда един час в съкратен вариант, в приказна форма. Нека си представим, че се намираме на един скаутски лагер, сядаме долу, защото първото нещо, което ще правим на него, опъваме краката напред и да караме една лодка. Хващаме греблата и започваме. Дърпаме ръцете назад, после нагоре и ги връщаме напред. Така. След това се озоваваме в една гора, изправяме се горе и ще направим дърво, което ще изпъне гръбначен стълб нагоре, хващаме ръцете
Вдишваме нагоре, опъваме се, заставаме на пръсти. Това е един от асаните. Издишваме. Да. Пускаме ръцете върху главата. Вдишваме нагоре. Издишваме. Сега трябва да нацепим сухи дърва за огъня, който ще запалим вечерта. Затова хващаме с двете ръце по една голяма брадва. Вдишваме, вдигаме ръцете нагоре и със звукът ха отсичаме надолу. Давайте! Още веднъж. То силно. По този начин изкарваме агресията от нас. И последно. Така. Сега сядаме край огъня на колене. Ще направим едно дихателно упражнение. Представяме си, че разпалваме огъня. Заставаме с хубаво изпъчени гърди напред, изправени. Вдишваме дълбоко и разпалваме огъня с въздух. Вдишваме дълбоко. Това са дихателните, за които ми Адаптирани. Така. Моля? Адаптирани дихателни. Огънят вече е разпален, затова сядаме до огъня, свиваме се в поза камъче. Това е една от позите, които са свързани с намаляването на стреса в тялото, защото намаляват производството на адреналин в тялото. А той е този, който прави неспокойни децата и постоянно Да безнеят не можете да се спрат на едно място. Да. Това е, което искаме да ви покажем. Много ви благодаря, деца. Браво Един на малък вас. фрагмент. Един час. Браво, не сега големите, да покажат и те това, което Идеята са ни подготвили. също беше да покажа, че нещата, които правим, не са сложни. Да. Не е необходимо да бъдем Акробати. Акробати, Разбира се, но най-важното е, че на тези деца им е приятно да го правят, защото никой с къмшици видях, че заповядайте и да дойдат ги доведе тук. Сега какво ще направят големите? С големите ще направим поздрава към Слънцето, едно от основните упражнения в йога, което се прави и от възрастни, и от деца. Ще направим един рунд от него. То е като едно от упражненията, с които се лекуват много заболявания, огъвкавява цялото тяло и само по себе си е абсолютно балансирано, завършена практика, която може да се прави сама, без нищо друго. Да го видим, да. Така, започваме сега. Аз ще броя. 1, слагаме ръцете пред гърдите. 2, 3, навеждаме се към пода. 4, стъпка назад с десния крак. 5, планина. Това е страхотно. 6, 8 точки на пода. 7, кобра. 8, отново планина. 9, десния крак напред. И другия крак. Боже, че хубаво. 11 нагоре. В тази скорост ли се прави? Сега Може и ще я динамично, направим може. Да, по-динамично. много Втората динамично, част, добре. сега с левия крак назад започваме. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Страхотно. 9, 10, Личи си кой по-отдавна 11, практикува 12. йога. Браво! Страхотни Това сте! беше Страхотни сте! Аз се радвам, че Валерия има обаче един микрофон при теб, нали? Защото ти си най-голямата, искам да ми кажеш. Момчетата, знаеш, са по-срамежливи. Ти ще говориш от името на всички. Валерия, харесва ли ти да практикуваш йога? Да. Защо? Защото ме успокоява. Ти от какво пък си толкова си ядосана? През учебната седмица, като е Натоварваш минала се. и се натоварвам много и... Веднъж ли в седмицата само... Да. Само веднъж. Как реагират приятелите ти, съучениците? Добре реагират и те се интересуват, но в повечето случаи не намират време. Валерия когато не е да се закусвала. занимава. Не е закусвала, едва говори. Да чуе едно мъжко говорене. Георги, хубаво ли е да се тренира? Или практикува йога? Да, Защо? защото успокоява, релаксира. Те пък младите много искат да се успокояват, бе. Това е чудо. Гледай сега в тази камера срещу теб, камера номер 1, гледай в нея и кажи, защо младите, децата трябва да правят йога, да практикуват йога? Йогата успокоява, помага на дишането и е интересна. И е интересна. Добре, много ви благодаря, момчета, момичета, майко. Как се казва, треньори, инструктори. Благодаря ви много за това гостуване. Надявам се да сме запалили повече родители да заведат децата си на йога. Отидете заедно, мили хора. Това е време, в което ще прекарате заедно с децата си, в което ще се сближите, сплотите като семейство, а и ще направите най-добрата инвестиция за тяхното здраве. Благодаря.